Здравейте, хора от YouTube. Това е нашия първи. Това е нашия първи епизод на Minecraft. Разгледайте къщата. Не от най-хубавите, но пък си я добавам. Аз съм тук от един приятел. И на тях съм дойдох за малко. И аз съм дойдох за малко. Много както и да гледате, които съм сега. Ако имате някакви проблеми с него, пишете на коментари. Ако изобщо успеем да го качим. Ако нещо имате проблеми с клипа или не разбирате нещо, пишете на... Сега ще ви кажа на кой скайп. Пишете на... Чакай, трябва да ме големия размер. Нямам трябва. Ами, да продължаваме си вече. Това ми е скайпа. Пишете на мен. Добре, ние продължаваме, да се видим. Добре. Значи, това е една обикновена къща. Използвам си дървото. Дам някакви глупости. Така. Сега ще ви науча да правите много неща. Например, първо, това, което аз използвам тук, е Too Many Items Mod за 1.47 или версията, която сте. Може да го изтеглите от 9minecraft.com. И има и различни текстур пакове. Аз най-вече използвам миса, защото е хубав. И спракса, защото е много реален. Ари, какво ще правим тук? Трябва да малко търчим. Значи аз тук... За по-лесно натискате Shift и то ви се намества само. Важното е да имаме съндъци. Там може да се складираме нещата. Ако, например, имате един-два съндъка ви трябва, ако искате да стане той по-голям. Ето ви три съндъка. Слагате си ги на произволни места. Например, аз тук ще махна снега, защото той много ми хвърчи. Ей тук, или тук ще има един. О, да, вярно. Не може да се отвори, ако горе има нещо. Така, сега тук си слагам дървото, не ми трябва. Оставяме 4 дървото. Така. Напред малко тръчваме. Ето, ескак. Сега ще ви науча да правите различни неща. Този епизод за това ще се разказва. Така, ще ни трябва дърво. Ако можем да покажем как ще направите портал камъда. Ако искаме, не знаем, ще видим. Ако искаш. Ти искаш да направите портал камъда. Значи сега това, така, крафтинг тейбъл се прави ето така, това е крафтинг тейбъл. Копче правите така, ето така правите, аз го използвам като стол, ама то е плочка, която може да отваряте врати. Сега на плочка, която е така. Да, ето така е вратата. Чакай, покажи стълбите. Стълбите се правят ето така. Опа, обърка. Извинете ми. Ето така се правят стълби. Ако искате на другата страна, да покажем ножите, папа, всичко на другата страна. Кирката се прави по един същ начин, обаче отгоре. Трябват ни пръчки. Така се правят пръчките. Пръчки, значи. И сега ще ви покажа... Сума в топче, нищо не се вижда. О, аз забравих, че...
че това е кадровен камък само, че... Къде ли е кадровен камък, основен камък? Ето ти не е кадровен камък. Това е смешно. Е, заразно. И тука слагате камък 3. Тука слагате, ето тука, ето тука. На пъчки трябва още до не дърво. И така. Значи факлите се правят, ето. Та, значи факлите, сега ще ви покажа как се правят. Взимате камъни въглища и пръчки. Отдолу слагате необходимото количество пръчки, отгоре въглищите получават това. Ами, това общо взето най-важното. Сървайването си го правите сами. Аз тук ще изявам сега. Довиждане и до нови срещи. Другия епизод ще ви покажа как да строите къщи. Довиждане и пишете на skyglory.1976. Довиждане.